Българки и българи, български арменци, български евреи, български роми, български граждани, изповядващи ислямската религия, но всички вие граждани на Република България, граждани на нашата домовина, родина, татковина, святата майка България. До края на годината у нас предстоят най-малко 3 изключително важни събития. Искам да привлека своето скромно, лично внимание върху тях. Това е изборът на Висш съдебен съвет, избор на главният прокурор на републиката и избори за президент. Градирал съм ги не по важност, защото и трите избори са много важни и еднакво важни за съдбините на България, а просто така, защото трябва да се кажат последователно. Изборът на Висш съдебен съвет е работа на Народното събрание и на съответните Върховен касационен, Върховен административен съд и Върховната касационна прокуратура, които на общите си събрания трябва да изберат съответната част от този съвет, или наречен квота. По-същественото е не толкова професионалната квота, тъй като съдиите и прокурорите така или иначе ще си преценят колко от колегите да изберат за членове на Висшия съдебен съвет, а парламентарната част от Висшия съдебен съвет. Тук проблемът е, че колкото и да развиват мантрата за независимост, не може да бъде такава, тъй като тази част ще бъде избирана от представителите на парламентарно представените партии. Следователно, този избор неизбежно ще носи отпечатъка на тези партийни съображения, мнения, решения. Акцентирам върху избора на Висшия съдебен съвет за това, защото той ще избира и главният прокурор. Изключително важна длъжност във всяка държава. Това е символа на властта, символа на справедливостта. Би трябвало така да бъде и по конституции, и по замисъл, и още от класическото право. Прокурорът, главният прокурор на съответната държава, символизира държавността. От неговото публично правно поведение зависи изключително много авторитета на държавата. Сега тук отварям, както се казва, една скоба и подчертавам, че при сегашната парламентарна република не може да бъде избран обективен главен прокурор. Той при друга форма също е трудно, но за това, защото още веднъж подчертавам партийността в избора. Това изключително много пречи. Ако бъде преодоляна тази партийност, да не бъдат избрани за члена Висшия съдебен съвет лица, които да изберат правилно в кавички главен прокурор, ще бъде добре за държавата. Обратното ще бъде зле. Главният прокурор е много интересна сама по себе си фигура. Това е елемент на конституционното право, на държавното право, тази правна материя. Аз няма да навлизам в дълбочина, само ще подчертая, че той привидно няма абсолютно никакви функции
по отношение на предмета на разследването на дадени дела, но в същото време главният прокурор на републиката осъществява общо ръководство и надзор, както е в Конституцията у нас, върху всички останали прокурори. Главният прокурор е в правото си да провежда политика за осъществяване на съдебната реформа. Тази лелеяна мечта на много политици, която се превърна в една мантра. Тук специално се замислям, че главният прокурор има възможността да осъществи принципа на справедливостта. Българското общество страда от, бих казал, от недостатъчност в това отношение. Няма справедливост. Това е една от най-чувствителните теми. А как може да бъде осъществена тази обща социална справедливост? Като главният прокурор провежда политика за равенство на всички граждани в републиката пред закона, независимо от своето обществено положение и политическо положение. Всички граждани трябва да бъдат равни пред закон. И тук достигаме до тази много лелеяна приказка за отговорност на виновните от така наречените висши етажи на властта. Нещо, което у нас не се прави. Българският народ просто е петимен да види виновниците за третата национална катастрофа. Тези, които осъществиха престъпната приватизация, която отне това, което поколения българи от всички поколения, бих казал, поколения от всички, 3-4 поколения са съградили. И ги даде буквално в ръцете на едни хора, които се възползваха, на едни готованици. Ето тук, без да навлизаме в дълбочина на този процес за отговорността, но тя е изключително важна. Не трябва нито един виновен да остане ненаказан. Това желаят българските граждани. Постигнали са това, ще се постигне изключително важната функция на правосъдието. Ще припомня знаменития още от римското право, принцип, че юстицио фундаментум регнорум, правосъдието е основата на държава. Без справедливо правосъдие, без наказание на всички виновни, е невъзможно да има държавност. Постепенно преминавам към другата моя основна мисъл, която ще направя публично достояние. Това е избора на президента. При изтеклите си обстоятелства у нас тя е изключително важна. Тя е сама по себе си. Това е символа на държавността. Също президента, въпреки че е с окастрени правомощия, все пак той е държавен главатък. Главнокомандващ въоръжените сили, дадени са му и някои субсидиарни права там, да избира членове на някои съвети, комисии, съд и така нататък. Но по-важното е друго, че при сегашната конфигурация, или да кажа по-българската дума, разположение на политическите сили у нас, когато и парламентарната, и изпълнителната власт е, образно казана, в ръцете на една партия, абсолютно потребно за обществото е да има съответен коректив, съответна реална опозиция. Такава може да бъде само президентската институция, която може и трябва
да внася поправки в, образно казано, залитанията, безпринципните отстъпки или осъществяването на някакви теснопартийни интереси. И много важната роля на президента в външните отношения, т.е. международните отношения. Това е една моя отдавнашна тема. Аз пиша и говоря и се вълнувам повече от 40 години по тези два договора. Ньойския договор и Ангорския договор. Аз съм доказал научно, че Ньойския договор, който, по силата на който са отнети изконни български земи, може да бъде поправен по мирен начин, като бъде отменен от една международна конференция, защото при него са допуснати, изброил съм ги неизчерпателно, минимум 25 международно правни основания за отмяна. Да си вземеме западните покрайнини, да си вземеме Вардарска Македония, Тракийска, Беломорска Тракия, Източна Тракия, Северна Добруджа. Това са изконни български земи, които са отнети в противоречие на основни принципи и норми, дори и на съвременното международно право. И като говоря за мирна отмяна на Ньойския договор, искам да приведа един казан на правен език аргументум а форсиори. Аргумент на по-силното основание. Този договор не е ратифициран от всички участници в Парижката мирна конференция 1918-1919 година, включително и от Съединените американски щати. Следователно, сам по себе си този юридически факт разкрива, че този нормативен акт не може да поражда в правния мир съответни юридически последици. Но въпреки това, даже, както казах, преди да вляза в сила, гърците си заеха там изконните български земи, сърбите си взеха западните покрайнини, Вардарска Македония и така. И България е в ущърб от този. Крайно време. И аз ми е болно като български учен, който повече от 40 години работи по тази материя, че не се намери нито един български управник, който да има смелостта да постави този договор на вниманието на международната общност. Той няма да бъде решен този проблем веднага от първия път, но да се знае, че е поставен на вниманието, че стои в дневния ред на тези управници. Няма такова нещо. Мълчат. Мълчат. Кой от незнание, кой от невежество, кой по политически съображения, кой защото не му разрешават да говори. Така стоят нещата и с Ангорския договор от 1925 година, 18 октомври, по силата на който Турция дължи на тракийските бежанци от източна Тракия и Мала Азия 20 милиарда щатски долара. Не е осъществена реституцията на заграбените по престъпен начин и изгонени от бащините, както се казва, двори, имоти на тракийските българи. Това е безобразие. Безобразие. И всички български политици от 27 ноември 1919 година, когато е формално подписан Ньойския договор, след това 18 октомври 1925 година Ангорския договор, до сега повече от 100 години дума, образно казано, не са обелили по тези въпроси. Мълчат. Гузно мълчат. Това не може да се примира. И затова, образно казано, възлагам тази изключително важна задача на българският, бъдещия български президент. То има възможността това да го направи. И ако заслужи, уважаеми българки и българи, български арменци, български евреи, български роми
български граждани, изповядващи ислямската религия, вашето доверие, той ще го направи. Благодаря за вниманието и търпението, с което ме слушахте. Затрупах, бих казал, съзнанието ви с изключително важни проблеми, които, образно казано, са брадясали, не са решени и чакат най-после да бъдат решени. Това може да се случи на изборите за президент. Искам накрая да уточня, че изложените разбирания, мнения, съображения са мое лично мнение, като учен, като писател, като българолюбец, като родолюбец. Тези мнения, както подчертавам и сега, са лично мнение. Те не ангажират никого. Те са само една от възможните хипотези за обясняване на тези сложни проблеми. Благодаря, че отделихте внимание и време, за да ме слушате. Остава и да ме разберете и след това по съответния начин решите да подпомогнете с вашия избор решаването на тези изключително важни 3 проблема за бъдещото обществено развитие на нашата домовина, родина, скъпата майка България. Още веднъж благодаря за вниманието и търпението, с което ме слушахте.